199 гласували до момента. Кой ще е номер 200? Гласувай сега! Казвам се Илия Георгиев и съм в Америка колко? 20 години вече. Казвам се Мария Давидова, живея от 16 години. Аз се казвам Александър Попов и живея от 26 години в САЩ. Казвам се Веска Иванова и съм от 18 години в Америка. Казвам се Паскал Железов. В Америка съм от 9 години, в Денвър съм година и половина. Гласувах, да. Гласувах с удоволствие. Защо гласувах? Защото аз съм си българин и живея с България и практически в България. Тук по-скоро се чувствам горбачи, отколкото емигрант. Гласувам, защото според мен това е едно от най-важните ни граждански права и трябва винаги, когато имаме възможност, да подаваме своя глас, за да решаваме как да бъде по-добър живота в България и кой да ни представлява нас в властта в България. Гражданската позиция е абсолютно важна, защото когато напуснеш родината, то само тогава истински можеш да опекнеш. Хората са се борили за право на глас с години и години. Хора са умирали за това нещо, така че абсолютно важно е всеки да упражни правото си на глас, за да има демокрация.